Искам първо да благодаря на нашите домакини. Вчера се опитахме в бързината да намерим зала, където всички да се събереме. ОНСС и Софийския университет категорично отказаха, което е показателно как действа властта в момента, продължава да работи. Днешната среща, идеята за днешната среща е различните групи, които работят по различни проблеми, социални, екологични, енергийни, да се представят, да дадат своите виждания какво трябва да се направи от тук нататък, да сформираме работни групи, които започват вече да работят по направление, защото е видимо, че мисля, улицата направи протести, свали правителството и сега изведнъж улицата трябва да даде решението на цялата държава. Затова предизвикахме и тази среща, за да може първо да се видим на живо, не само в социалните мрежи, защото предимно там комуникираме. Така, сега по дневния ред предлагам изказванията да бъдат до 3 минути на всяка група, като бяхме поставили едно предварително условие. От всяка така сформирала се група, има по двама представители, т.е. до двама човека да се изказват, защото иначе ще го превърнем в голяма говорилня. Молбата ми е да се изслушваме. Ние не можем да бъдем на едни и същи мнения по всички въпроси, защото продължаваме мнението на хората до нас, да ги слушаме и в крайна сметка да след днешната среща вече да има сформирани така наречени работни групи, които наистина да работят по направление и да започне една координация, защото доста проблеми има. Проблемите не са само в енергетиката, напротив, това е просто една малка част от цялата верига. Понеже нямаме списък на всички присъстващи като групи, за съжаление тук каза, че няма интернет тук в залата. В Фейсбук имаше пуснати няколко заявки от различни групи, които се представят. Така че ако може, ако искате да започнем, може би от дясната, моя дясно, ваше ляво, с представянето като молбата, че нали, просто по групи да бъде по интереси, за да може там, където са юристите, там, където енергетиците, социалните проблеми, здравните проблеми, т.е. да се обособят така групи, които да могат в последствие да заработят и да започват да излучат искания, послания и какво трябва да се направи, за да най-накрая да се оправим къщичката. Едно процедурно предложение. Процедурно предложение. Значи, предлагам, когато всеки се прави изказването, да разделя исканията на две. Първо, искания, които незабавно трябва да се изпълнат, т.е. до края на протести, и второ, искания, които след това вече по-нататък. Обсъждане и разделя. Да, не забавно, няма да има време. Тоест имаме единодушие, че в момента обсъждаме предимно незабавните неща, които и спешните мерки, които трябва да се вземат. Само да ви информирам, не знам дали всички знаете, днес имахме пробив в общината, тъкво при сутринта част от нашите искания срещу монополите. Това, което поеха като ангажимент, премахват лимитите върху прогнозните сметки. Трябва да се гласува в четвъртък и в момента върви обсъждане за индивидуални договори, което беше част от формираните искания. Така че това е една малка победа за сега в посока топификация. Другата, може би, по-неприятна новина е тук, защото се отстига, че президента е излезнал от съвета днеска и е казал, че вървим към предсрочни избори, което да, това е следващата му стъпка, но не знам.
знам, доколко аз лично не смятам, че това беше най-подходящия ход за този етап, защото това пак ще помогне на всички партийни, стари партийни организации, т.е. тези партии напред. Добре.
аз имам само една молба. Да изпуснеме... Благодаря на всички, но ясно е защо сме тук. По-скоро да започнем с конкретиката, коя група, какви точно искания в момента е формулирала и да започнем да работим по, както казах, по интересите. Да, в смисъл, добре, че сме всички тук, за да може да го обсъдим. Да, които говорят. Сток, вода, пално. Следващото остане 1%.
Може да са и последното, което е. Едно служебно правителство, което спре да изпълнява, което и да е от решенията, които ние чакаме, веднага да му искаме оставка. Само искам да попитам някои градивно предложение, смисъл такъв от гледна точка на това искаме дали има някаква целева методика, по която да постигнем това нещо, което е по-важно. Защото ние, когато излизаме и искаме, трябва да има поне някакъв начин, който да им предоставяме да отреагира. Демек, не искам да казвам, че политиците са умпени, защото те наистина са такива. Те не виждат повече от предността си. Това, когато искаме нещо, както днес при Фантекула, трябва да им предложим генерален план, за да го постигнат. За тока може да се постигне, ако се предоговорят договорите, които са подписани, тези 16% пандус на 8, примерно. Защото те достатъчно пари се взимат през консултантските услуги. Но въпрос е да намерим начин, защото в момента държавата ни е в криза. Нашия приятел Симеон Дянков постави такъв бюджет, че наистина държавата ще изпадне тук още септември и октомври месец. Едно на друго правителство ще си предава тук достатъка преди края на техния мандат. Ще остава тук и за следващия, за да може да има предсрочни избори и пренареждане на пластове. Затова някой, ако има градивно, откъде може и как да вземе. Основната идея на тези мажоритарни избори, които бяха, аз ще ви кажа сега пред вас всичко, което смятам за необходимо. Това беше от 240 секции да се излучи по един мажоритарен и партийните субсидии да приключат. Реално тези пари, които се даваха за партиите, да влизат в обществото. Те няма да го приемат това нещо, за простата причина, че властта им ще се децентрализира. От тук нататък ние както и да искаме, каквото и да искаме, те ще ни задългат и ще ни парират. Мислете какво ще направим след петъка, в който най-вероятно ще ни изгорим гръб. Защото нашите искания ще останат само такива и само нечут. Генерално решение няма да ни предоставят, вярвайте. Сега ще ви говоря веднага на това въпрос. Всички да ги знаят. Това е най-важното нещо, останало е разконцентрация. Обществото, както спомена и колегата, ще се умори, както и за времето робите на Спартак също се умарят. И така, колеб Крес, нали, битката с Крес, ще ви кажа от Креса, но и тук съм. Най-важното нещо е да се помисли как може да се сплотят всичките хора, да се използва тая борбеност от улицата, защото само тя може да принуди да се вземат някакви превентивни мерки. В противен случай нищо няма да стане. Значи, трябва да се влезе в реалната власт, всичко останало е утопия. По някакъв начин трябва да се измисли формула, с която това гражданско обединение да влезе в властта. Иначе няма да стане. Имате да приключи тези избори сега, които са... Това е Сашо Тихо. Тези, ще ти дам, след година и половина ще има нови парламентари. Аз ти го обещавам. Нека да го наричаме морално обединение, защото за според мен това е нам всичко да се. Все пак, нека да спазим реда, който заложихме в началото, защото почнахме да се... Само на Янко искам един отговор, но това, което предложи. Искам да кажа, че средства за намаляване, на електроенергията и топлоенергията има. Къде се много сериозно и то от страна на държава. Да, значи това нещо има. За да можем да продължим продуктивно, действително трябва да се формира от тук екип от хора, специалисти, които знаете или не знаете, но все пак си ги считат, че знаят. И тези хора да бъдат формирани в списък, който да се предостави на тези, които искат мнение. Тези хора да влизат в съответните обществени съвети, да могат да гарантират нашите искания, че те ще ги утвърждават и ще се борят за тях. Защото няма друг начин, това е. Съгласен съм. Колеги, може ли едно процедурно предложение? Може би и добра за някой. Може би болница с високо гневно и... Давайте и сплесваме. Едно процедурно предложение. Едно процедурно предложение. Колеги, забрали сме се тук добре. Излезнаха над 100 000 човека. Очевидно, тези хора не могат да ни решат проблемите, искат ние да ги решим. Аз ви предлагам, понеже доста сме силни, да влезем в парламента. Искаме
да ви предложа едно нещо, как да направим така, че елита да решава и, да, и то между другото ще отпаднат и купуването на гласове, защото хората, които се продават, ще останат извън граница. Значи предлагам така да направим един, понеже ние сме действително сме една група за натиск, да направим така, че тия, докато не са ги махнали от Народното събрание, да направят само две поправки в Конституцията. Само две. Това е обикновеното Народно събрание има право да прави промени в Конституцията, които не засягат формата на държавно управление и държавна власт. И ще ви кажа кои са тези две. Първото е да отпадне, това е един изречение, второ мисля, че беше на член там 68, не мога точно ви цитирам члена в момента, обаче да отпадне обвързаността на народния представител с задължителния мандат. Това да отпадне изречение второ. Защо? Защото ако е тук хората, които са в избирателните комисии, ще знаят, че това ни открива страхотна възможност за избор на народни представители с задължителен мандат. Тоест ние да може да ги контролираме и както сме тук, като им поставим въпроси, те да ги отнесат и после да дойдат да ни се отчетат пред нас. И второто нещо, което е не да отпадне, а да се напише, да имат право на глас, да се гласува български гражданин, който има завършени 18 години и завършен 10-ти клас. Това е ценз. Чакайте, моля ви, че да се кажа. Това е ценз. Това е образователен ценз. Обаче, в Конституцията ни е записано, средното образование е задължително. Погледнете Конституцията. Пише средно образование е задължително. Който не си е изпълнил задължението към народа. Вие сме силните политизирано общество. Именно тези, които са назад, те са доста, които ги теглим, така да се каже, на буксир. Те си продават гласовете. И второто нещо, не забравяйте, че тази конституция е възоснова на една теория, която се казва теорията на Роуз, известна още като теорията на справедливостта. Всички до сега чувам първата част от теорията, която казва, че всички трябва да имат равен достъп до управление. Обаче до сега нито един не чух да каже втората част. Ако има неравенство, неравенството трябва да се тълкува в интерес на обществото. Ето изречение второ, алинея втора на теорията на Роуз. Ни дава право да въведем такъв образователен ценз. Отидоха купуване на гласове, ДПС отидоха, БСП отидоха, ГЕРБ отидоха, излизат нови хора, нови личности, които ще трябва да решат тези проблеми, които ние искаме тук да поставим. Нали това е целта? Да излезнат нови хора. Предлагам ви ето две елементарни неща, които ние като група на натиск може да ги поставим пред президента, пред Народното събрание и да им кажем, ако сте българи, преди да си отидете, направете поне две работи за народа, да ви запомним въпроса. Господин, може един въпрос. Аз се чух от вас падане на депутатски имунитет. Как ще смислите отговорност вие при положение, че тази конституция пази депутатите ви? Тук има неправилно разбиране. Като юрист ще ви го кажа. Депутатите имат само функционален имунитет, както и съдиите и магистратите имат само функционален имунитет. Това значи, обяснявам какво значи, ако не знаете нещо, ако не да си седаш. Функционален имунитет значи, че те имат защита само във връзка с работа. Така че те нямат пълен имунитет. Само може и да кажа нещо. Вчера, внесох на президента тези искания, които господин изказва. Аз съм представител на кръглата маса от Сълът. Само да те бяха да го е масло, това бе ми всички. Бяха две са. Това е деса. Кошля е това да имаш колега? Да. Аз те биха. Да. И там беше и ти, видяхме си. Не бях там, си имам Добре, айде се да вкараме наистина някакво. Добър вечер на всички. Времето си лети. Нека да продължим по реда. Моля, обособете си групите, т.е. различните групи, които сте работили до сега, нека всеки да каже къде е специалист, какво може да помогне и да това, което предложи и господин Стоев, да направим такива работни групи. Едно предложение, може ли? Може да. Във връзка с осигуряване на финанси, с оглед да се обезпечат нашите изисквания. Тук се споменаха някои от източниците,
Но, уважаеми господа и господи, вие забравихте един изключително важен източник. Афганистан. Да. Афганистан. Само 20 войника са достатъчни там, ако трябва да удовлетворим Съединените щати. Там текат пари на халос. И не само там, може би в Косово и къде ли не още. Благодаря. Уточнение, аз доколкото знам да се събрали преди кризисната ситуация, която е в момента, така че мисля да се съсредоточим в нашата държава, не в Афганистан. 300 милиона са тепърчени там и това е много решение, да се 300 милиона евро. Аз ще помоля да се изслушаме и да започнем по същество. Ясно, че трябва да се отзовем чуждите, т.е. под нашите контингенти. Въпросът е как да го направим. Отзоваване, как ще го направим? Нека да се откаже дамата, защото тя се опитва от въпроса. Здравейте, казвам се Цветина Димитрова, представлявам една група болнички и българи. Ние като цяло се опитахме да мислим реално, как бихме могли да променим текущата система, всичко, което се случва, така че да няма корупция, да може да се действа за обществените интереси, а не просто частни интереси. И от тази гледна точка ти имахме заключението, че независимо какви народни представители бихме избрали, първо всеки един от нас би могъл да не е подкупен, обаче когато отидеш в Народното събрание и някой опре пистолет в главата ти или заплаши близките ти, даже някакъв натиск, ти няма как да не бъдеш корумпиран в този момент и да гласуваш за някой друг. Но в същото време аз харесвам примерно вашите предложения за промени в данъците. Харесват ми и вашите предложения за пенсиите, но не ми харесва нещо друго. Би ми било много трудно да избера някой един от двамата да ме представлява при положение, че до някъде подкрепям вас и до някъде вас. Този ред на мисли и съвременните технологии, наличието на интернет, в крайна сметка ние можем да разпуснем Народното събрание от гледна точка на това, че не е нужно да ни представляват, когато ние можем сами да дадем своя глас. Народните представители, в крайна сметка си измислени в момент, когато не е имало интернет и не е имало начин как 7 милиона да ги накажат да гласуват и да гласуват и да преброиш техните гласове. Идеята ми е такава, може пак някой да избира свои представители и така нататък, но тези, които биха могли да представляват себе си или биха искали някой да ги представлява само по определени въпроси, да има възможност да прави това нещо. На тази идея най-големият отпор, който чух, беше това, че текущите управляващи не биха допуснали такова нещо по никакъв начин. Тоест излиза, че не важи тази идея единствено, защото страхът е много по-силен, защото натискът отгоре би могъл да бъде брутален и така нататък, което на мен ми звучи много тъжно и ако ние не сме способни да направим нещо такова, не знам защо изобщо бихме излизали в улиците да протестираме. Имам едно развитие на нещата, което е много тежко, но ще трябва да го направим май всички. Значи в България има много областни градове. Без значение кой ще излезе като гражданин и като независим, като на жреби. Идеята е всеки град да си направи жреби между такива, които не са били никога в партиите и градовете да го подкрепят. Единственият начин да изгоним тази система, в крайна сметка ще видите, че е гражданите да подкрепиме човек, дори който не познаваме, но не да е бил партийно обвързан. Значи мислете в тая насока, защото според мен в един момент ще дойде така, че и градовете ще трябва да се обединят, да си направят жреби на хората, които искат в едно парканче и без значение кой е там, по-добре да го подмениме тази система по някакъв начин, да имаме реален успех, отколкото да набиваме нова партия вътре. Това не би ли се случило, ако в момента настояваме за избори за Велико народно събрание? Така че да се промени тази система. Идеята ми е такава, в крайна сметка говорим за отделни конкретни, но ако се инвестират средства и в пенсиите, и в майчинските, и в бизнеса и така нататък, бюджет няма да остане. Тоест не може сега да бъдат изпълнени всички. Тази гледна точка на работно правителство сега, Велико народно събрание и онлайн отдел за гласуване, би могъл да разреши много повече проблеми. Т.е. да направим промяната сега, за да изборим нещата, после не да кърпим едно по едно. Само да кажа, имаме два варианта. Втория вариант е да събираме подписи за референдум. Или натиска на улицата. Нека да попитам нещо. Ние можем да попитам по повече партийните принадлежности и така нататък. Една държава, която управлява на дълго време от милиционер, роди на милиционери, всички сме системи под една или друга форма, как очаквате вие да намерите не свързани с хора,
помежду си, с партии и така нататък. Като с липса на разбираност, къде очаквате да се появат някой ванга или гилди? Мисля, не е вариантът да се противя да си кажа на който трябва да бъде продължи да пробива България. Това да ни е обединила България. Който как е бил, какъв иска да бъде, най-лично на нека стая. Разликата за мен е като човек. В едно и също действие е единствено мотив на човека, който го извършва. Нека да емоциите да ги оставим за после. Сега е много важно да запазим спокойствие. Може от тук да е въпрос за кардинални решения. Да. Тук или има троянски коне, или не мога да си представя как може да губите на хората времето, да слушаме неща, които казвате в 3 минути. Тук трябва да взимаме решение. Ако няма да взимаме решение, за какво ще отговаряме? Браво! Вие разбирате, че непросветени хора като вас не могат да... Господине, много да говорите, само да ви кажа, че като напитаме за това, да трябва да е точно ясни цели, какво да правим от това нататък. Вие разбирате, че не могат да си задържите, да ви просветени. Може ли? Това е процес. Глупости ви казват това. Морален конен. Морален конен. Морален конен. Вие ме да сме ги чели, а ви познавате, но вие не се сещате, господин Том. Ето това е личните истории и по-същността да се. Имам ясно на позитивно предложение. Тези, които искат да изкажат позицията на групата, която представляват, да дойдат на банката от преди и ги записват. А другите, които вече просто се включват за коментари, да дигат ръка. Приема ли се? Приема. Приема ли, приятели? Разбирам обаче, иначе да може да бъде стол да бъде... Може ли за малко тишина? Чакай, няма какво да само. Няма време. Нека за миг да помислиме за огромната отговорност, която е паднала върху всички нас. Нека нито за миг. Може ли за тишина? Може ли за тишина? Нека нито един от нас, нито за миг, да не забравя своята... Хора, ние сме отговорни пред цяла България и пред стотиците хиляди хора, които излизат на улицата. Нас вече ни нарекоха метежници. Нас ни нарекоха престъпници. Нас ни нарекоха превратници. Казаха ли, че сме послани на вътрешни и на външни чувства си. Моля ви, господа, уважавам ви, нека да се изслушам. При всички случаи тук между нас има хора, които съвсем резонно ще споделят с медии, с други хора. Ние можем ли да се самоорганизираме и можем ли да конструираме общи идеи? Аз смятам, че тази вечер ние трябва да поставим началото на нашата самоорганизация. И първата стъпка ще има уважение. Достатъчно първо да започнем с благодарност към тези млади хора, които се станаха с лицата си не само пред България, пред целия свят. Отпред. На всички митинги до сега се даваше думата на всеки. Благодаря на всички, но аз мисля, че тази вечер ние трябва да направим няколко простички неща. Имаме две седмици. Имаме няколко работещи институции. Първото е президентство, второто е правителство в оставка и третото е парламент. Ние трябва да се съсредоточим с искания конкретни, защото всички очакват от нас какво точно ще изискват. Искахме парламента да ни се разпуска. Днес президента каза, и вече е ясно, че е възможно да забави разпускането му поне до две седмици. Тоест, имаме един прозорец, в който може да се извършат определени законодателни промени. В тази насока
ако парламента се разпусне, от служебното правителство няма какво да очакваме кой знае какво, защото то може да се извини и да каже, трябва законодателна промяна. Заради това, нека да се съсредоточиме в три линии нашите изказвания. Всеки ще се вземе думата. Първо, какво да се поиска от президента, нито може да увеличи заплати, нито може да увеличи пенсии, нито нищо. Той може само онова, което каза, да се включи в някакъв обществен съвет или граждански съвет, представители от неправителствени организации и от протестиращи. И второ, да отправиме вече не нашите искания, нашите изисквания и настоявания, какво парламента да извършва в оставащото му време. Ето върху това, нека да поговорим. Нека да бъдем на резултата на нашата гражданска позиция. Не, пак повтарям. Светът гледа нас. Четете. Виждате какво казва Ройтерс. Слушайте прес. Светът не може да разбере защо ние все още сме на улиците. Ние ясно трябва да заявим, че ние сме на улиците, защото политическата класа от всякакъв цвят, заедно с олигархия, монополи, банки и други, са срещу нас, граждани. Ние като граждани, като народ, искаме те да бъдат нашите слуги. Тоест, така както е записано в Конституцията, ние сме суверена, а те са нашите слуги. И заради това няма да ги молиме, няма да искаме, ние имаме конкретни предложения и изискване, за да има смисъл натиска. С това свърших, моля всеки да вземе думата и да каже какво искаме от президента, по въпроса за енергетиката, да речем по въпроса за участието ни в регулаторния процес и какви са законодателни промени и сега в момента от този сезон се вземе с Малайя. Имате думата. Моля тук нататък наистина да спазваме тези ред по 3 минути. Президентът се представите. Да, Емилия Славкова от група Facebook и Facebook група Солидарност. Имаме много предложения, но виждам, че няма условия да ги изрека всички. Ще ги дадем писменно. Щом президентът е обещал, че могат да се правят законодателни промени, аз смятам, че основната законодателна промяна, която трябва да се изиска от наша страна, е да се премахнат партийните квоти от ЦИК и в ЦИК да влязат граждани. Що ли искате да кажете? Първо, законодателна промяна в избирателния кодекс. Основна, водеща към деполитизиране на цялата система, което може да стане в бъдеще след други избори. Тоест, промяна в избирателния кодекс, желателна. Да. Премахване на квотите от ЦИК. Аз лично смятам, че и ЦИК не трябва да има, но при сегашните избори трябва гражданите да проведат изборите, нали? Благодаря ви много. Следващото предложение, какво настояваме да свърши президента или парламента? Моля да се представите. Станислав Косаков, заместник-председател на Федерацията на свободните граждани. Аз определено считам, че не е възможно да бъдат изпълнени исканията, които се поставят, тъй като няма време. Те 4 години работиха и не можаха да свършат работа и сега разчитаме, че биха могли да изпълнят всички, нали, послания. Точно това е целта, да има хиляди послания разнопосочни и нищо да не се изпълни. Ние трябва да фокусираме гражданската енергия върху едно или най-много две искания. Какви са посланията на протеста? 200 000 души бяха по улиците и по площадите на България. Според мен основното послание на протестиращите българи не е цената на тока, на парно и така нататък. Главното, основното послание е, че българите, не само тези, които викаха, нали, крещяха по площадите, а 7 милиона българи не желаят този политически елит, тази политическа класа и тези партии, които управляват през прехода. От тук главният въпрос, който стои, нали, пред протестиращите, е по какъв начин ние да се